Първо, само да кажете, предстоят закриване на болници и така нататък. Средната лекарска заплата колко е, професоре? Вие като хирург колко взимате? Аз съм депутат сега. Сега сте депутат, но колко взимахте представите депутат? Между другото, заплатите на лекарите преди тези 3-4 години, средно заплатите бяха някъде от 400 лева, 500. Добре, колко взима сега един професор, който можем да кажем като вас е светило в коремната хирургия? Над 2000 до 3000 лева. Добре. Средно. В Пловдив шефа на кардиоцентъра взимал 35 000 лева заплата. При инвазивните кардиологии... Да не се карат от позитивно. Може и да е възможно, не знам. Но касата това нещо не интересува. Добре, но вие давате парите. Това са скъпите клинични пътеки. Да, но в едно търговско дружество отношенията и кой как си дали парите си е тяхна работа. Ние нямаме отношения и не може да ги задължаваме. Освен в рамковия договор, където е казано, че минимум 40% от парите по пътеки отиват за възнаграждение на персонал. Няма ли някакви лимити, да речем? Наистина кардиопътеките са най-скъпи, но няма ли все пак някакви лимити и вие така да ги лимитирате нещата, за да не отиват 35 000 лева месечно само за заплата на един човек? Това, че някъде дават повече пари стандарти за добра работа, аз лично не виждам нищо лошо. Сега колко са, не ги коментирам. Но президента взима 2000 лева. Значи просто трябва да има някакво проблема на касата не е в това дали някой взима повече или по-малко пари. Това е проблем на синдикатите и работодателя да си решат в едно предприятие, да си рече търговско дружество. Нормална ли е заплата от 35 000 лева и от 15 000 лева средна заплата в този сектор? Значи, ако някой може да оцени лекарския труд, всичките му аспекти, тогава може да каже кое е нормално и кое не. Аз не бих сънел на това. Аз бих казал, че разходите, които ние може да влияеме върху тях и да ги планираме, т.е. касата, за съжаление не можем да се оправим към момента с... Колегата отсреща в другия сектор оперира бъбрица. Той взима 2000 лева. Не казвам кое е по-важно, сърцето или бъбрика, но този пък, който оперира сърцата, взима 35 000 лева само през една... Да, това не е ли някакъв казус? Аз бих искал сега да обясня. Понеже това е държавна болница. Ако тази държавна болница не получаваше дотации допълнителни след това, и 40 000, нека да взема. Да трупа заеми към държавата. Обаче, когато една болница има, знаете, пропуснати изплащане на кредити и така нататък, да дава 35 000 лева, това е неправилно. Има наредба за формиране и регулиране. Аз съм съгласен с професор Гайдарски. Той беше човека, който изчисти дълговете. Това трябва да се каже ясно за него. Значи, ако болницата е в дългове, как ще дава тази заплата? Разбира се, че най-напред трябва да се решат проблемите с дълговете на болницата, а не непрекъснато да взимат пари от държавата. Има ли такива болници с дългове, които така разполагат с пари? Почти бяхме ликвидирали, сега трябва да видим за тази година. Всички те, които имат задължения, дават най-високи заплати. Много простичка причина. Ето го доцент Александър ви казва. Оценяване на дадена дейност. Това, което те заплащат за определена дейност, в някои случаи, когато говорите с един директор, казва, от тази пътека ние сме печеливши, от тази пътека ние сме губещи. В момента ние говорим за дейност, която е оценена по начин, по който дава възможност за добре, това не е ли пак повод за реформа? Може ли в кардиологията толкова високи възможности за актуализация? Въпрос на вътрешно разпределение, пак ви казвам, във всяка болница, например, има правила за разпределение на средствата, които се получават от касата. Кой ги контролира правилата? Събират се тук и представител на Лекарския съюз, с съсловните организации, с управителите и се изготвят тези правила. Сега кой както си ги изготви. Има борд. Борда контролира. Аз искам да кажа нещо в тази връзка. Значи, откъде започнаха нещата? Имаше една инструкция номер 1 на Министерството, която беше съгласувана с Министерството на финансите. Защо 40%, а не 60 или 20%? Защото справката, която беше направена на 26 европейски страни, показва, че осреднения разход за труд, квалификация, т.е. физическия разход към 100 единици е между 40 и 55. Тогава беше сложен този процент. 40% от прихода, който има да бъде разпределен за материално стимулиране. Добре, ама все пак трябва да има някакви тавани. Това е вече въпрос. До година може да взима и по 100 000 лева. Да, може, разбира се. Сигурно рекол, ще взимат и повече, извинявам се, че така се включвам, когато в новия позитивен списък има лекарства от по 21-26 хиляди лева, които ще се предписват без показания, без изследвания, без протоколи, без комисии. И всеки ще ги изписва колкото си. Това създава ли предпоставки за корупция? Веднага ви питам. Когато аз мога да изписвам N броя от това лекарство спокойно, без контрол, естествено. Добре, как е бюджета на здравната каса? Стигат ли парите? При 500
39 милиона планирани за 3 месечето, 210 сме минус. За миналия месец от 270 сме минус. Супер. Между януари и февруари 40 хиляди души са отпаднали от здравноосигурителната система, т.е. не са си платили вноски. Последната заявка за болнично лечение е 98 милиона при 78 планирани средномесечно. Значи на този фон едно дете простичко прави една сметка и вижда на къде върват Че нещата. сте се запътили към фалит. И в един момент излиза един позитивен списък, който казва, ето ви тук няколко стотин нови продукта от 2, 5, 9 хиляди, 21 хиляди лева. Няма да има протоколи, няма да има програми за скъпо струващо лечение. Да, хубаво е, нали? Но то ще бъде за кратко. Доктор Нанев, вашето мнение. Тук така описаха вашите колеги ситуацията, че вие като председател на Лекарския съюз просто трябва да коментирате едни голи факти, които бяха изнесени в студиото. Определено е така и по отношение на позитивния реимбурсния лекарствен списък. Тревогите са много големи от страна на лекарите, защото имаме отделни пера, отделни направления по бюджета на Касата за първична, за специализирана, за болнична помощ, за лекарства. От миналата година се дава възможност при недостиг, при свършване и изчерпване на средствата от едното перо, примерно за лекарства, да се вземат пари от другите пера. Тоест, ако свършат парите за лекарства, да се вземат пари от тези за лечение. И нашия страх е, че в един момент, вместо да лекуваме пациентите, да се използват парите адекватно за тези направления, ще стане така, че образно казвам, лекарствата ще изядат пациентите и Както при индустриалната революция. Именно. Добре, вие нямате ли своя позиция за някакъв контрол, който трябва да бъде наложен? Едни лекари започват да завиждат на други. Случай е ясен в Пловдив. Говорите за И за тия тези заплати от 35 хиляди лева. Значи трябва да има някакъв таван. Касата отива към фалит. Бяха изнесени цифри. Истината е, че тези заплати са едно изключение. Това са единици. Това се броят на пръстите на едната ръка хората, може би в България, които получават толкова пари. И не бива да се спекулира с това, не бива да се... Това са сигурно прекрасни специалисти. Това са прекрасни специалисти, просто има диспропорции в оценките, в относителните тегла на самите заболявания. Оценена една операция хирургична, кардиохирургична с една сума, просто не е оценена, тя е адекватна сума, тя е реална сума. Не е оценена коремната операция, тази, която се прави на черния дроб. Това не е ли дефект в системата? Ето, черният дроб по-евтино ли е да го оперираш от сърцето? По-скъпо. По-скъпо. Ама се плаща по-малко пари, пък за сърцето повече. Не е ли дефект в самата система? Истината, че не е дофинансирано плащането на операцията на черния дроб. Там разходите са десетки пъти, може би повече, отколкото е оценено да плаща Касата за това нещо. И проблема, истинският сериозният проблем е там, пък лобито че на има недостиг. кардиохирурзите да се е намесило, като се е приемал закона. Да знам, това в България... Така да си го обясни, няма друг вариант. Това е един въпрос, който трябва да бъде време отделено специално за него, за дискусия. И това бехме го планували това нещо да стане, разбира се, с Касата, с Лекарския съюз, с Министерството на здравеопазването, с обществените организации. Този въпрос може да бъде изчистен, но за сега той действително създава една тревога общо в здравните работници, защото има едно недооценяване на едни пътеки. Страшно ниски заплащания и на други високи. Диспропорция, грешки в системата. Значи, там, между другото, тези, които ние сметаме, че са много скъпоплатени, ако ги сравниме с европейските норми, пак не са много скъпоплатени, ако става въпрос. Но в сравнение с българските норми, които са, има голяма диспропорция. Това е категорично, няма какво да се крие. Точно, ако разрешите в тази връзка, бих искал да добавя, че една от тези грешки, според мен, това не е грешка за времето си, когато е създадена клиничната пътека. Тя е изиграла своята роля при финансиране и при определене на определени начини за лечение, но това е един от проблемите, които трябва да бъде преодолян. Тъй като самата клинична пътека дава условия за тези възможности, за диспропорции, дава условия за промени в... Благодаря ви за тази дискусия, защото ние се събрахме да говорим за здравната карта, но лъснаха и други пропуски в законите и в начина, по който е построена въобще цялата система на българското здравеопазване.